Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Code Health TV. С мен Маги Ангелова и рубриката ни Психолог у дома. В предишните епизоди стартирахме и положихме базата за силата и влиянието на нашите мисли и дадахме първоначални малки стъпки и насоки как да започнете да тренирате работата с овладяването, слушането и изследването на мислите. Днес продължаваме с това да разберете повече в дълбочина за вашите модели на поведение, за начинът ви на мислене, за отношението, което вътрешно в себе си изпитвате като емоция, на базата на това какви мисли съхранявате в себе си. И фокусът днес е да изследваме градивните ни и деструктивни мисли, които изпълнват двата контейнера. Положителният контейнер в нашия ум съдържа градивните ресурсни мисли и послания, а този контейнер в нашия ум, който е свързан с негативните мисли, той изпълва тази част от нас, която е нашата лична сянка. Сянката е свързана с тъмнината на нашата личност, с нашите страхове, негативи, манията ни за контрол, да предвидим всичко, което може. Там съхраняваме страха да признаем нашите провали, обиди, гнева, желанието за разрушение, обвиненията, раздразнението, съмненията, критичността и още много неща. Ние се страхуваме от нашата лична сянка. Не обичаме да се вглеждаме в личната ни тъмнина, защото носим в себе си едни дълбоки, базисни страхове, които сме взели да вярваме в тях още от детството ни. Затова, че ако разкрием нашия симпатичен, го наричам, дефект от сянката ни, могат да спрат да ни обичат, да ни отхвърлят, да ни обесценят, да ни критикуват, да не принадлежим вече на това място, където сме, да се сблъскваме също с гнева, разочарованието и нежеланието да бъдем разбрани. Тези дълбоки, скрити в несъзнаваното страхове, ни карат да блокираме нашата сянка. Да не искаме да признаваме пред себе си тези наши грешки, провали, изкривености, които създаваме в действията си и във възприятията ни на живота. Също по този начин, ние като не искаме да се вгледаме в тази тъмна истина, ние как можем да я наблюдаваме чрез мислите, когато критикуваме повече, като виждаме пропуските на другите, като ги караме още повече да се съревновават със себе си, като налагаме нашите разбирания, като общуваме през един гняв или както още го наричам егосенчестата ни комуникация. Но ще имаме специален епизод, в който ще говорим именно за влиянието, важността на общуването и кое е това общуване, което носи ефективност и хармоничност и кое е това, което наранява. А сега продължаваме с това да бъдем осъзнати, да искаме да разбираме нашите мисли, така че ние да им влияем. Като изследваме на първо време кой контейнер повече пълним в нашия ум. Дали този, който е градивния с плюса, кой е той, какви мисли, какви послания съдържа той, за какво съм благодарен, какво ме радва, как трудната ситуация мога да я обърна в едно позитивно претълкуване. Как мога да си науча урока и поуката от тази трудна ситуация? Как мога да успокоя мислите си и да дам насока на себе си да се свържа с тялото и с времето на покой? Как да си задавам правилните въпроси, така че да видя какво мога да променя? Коя е моята лична отговорност? Как да харесам живота, дори и когато ми е трудно? Да мога да обръщам внимание към това, да казвам, съжалявам, извинявай, когато съм прекалил с нещо. Виждате колко много неща могат да изпълват нашият градивен, положителен резервуар с мисли. Ако вие по някаква причина
Говорейки за тази тема, усещате, че сякаш сте се оттеглили или липсвате в този контейнер, вие сте забравили повече да го обслужвате в ежедневието си, ще трябва да обърнете този фокус. Защото този вътрешен диалог от този контейнер и мисли, свързани наистина с така доброто и доброжелателно оценяване на нещата, то седи във вас. Този диалог и тази линия, тя не отсъства. Просто трябва да я превърнете в ежедневно действие, така че да се свързвате повече с тази ресурсна и светла страна във вас, ако сте придобили навика да сте критици. Ако сте придобили навика по-скоро да бъдете лидерът на негативните усещания, преживявания и неудоволствия. Защото това е другият контейнер. И това, което е нужно да се направите, отново едно осъзнато наблюдение към това, в кой контейнер от мисли повече преобладавате. Ставате сутрин, тръгвате от вашето ежедневие, от семейството, влизате в работната среда, през ежедневието също имате други задачи. Вижте в тези различни слоеве и етапи на ежедневието, кой е преобладаващият като процент контейнер с мисли и нагласи, който ви изпълвате. С страх ли, с негативност, с съмнения, с критичност, с липса на себеоценъчност, с липса на благодарност, с съмнението, че може да сгрешите, че няма да успеем, че живота е неблагодарен, че ще се пренатоварим, че няма да може да спим, че няма да може да намерим решение, че ни идва всичко в повече. Да, наблюдавайте, защото нашите мисли носят информация. Нашите мисли, освен информация, носят енергия. Тоест, ние превръщаме този контейнер в един енергиен, мисловно-информационен контейнер, който ще окаже влияние върху това, как ще чувстваме тялото си и как ще преживяваме ежедневието си. Ако разбирате и си повтаряте тези думи, които споделям с вас, вие ще се научите да бъдете такъв личен коуч на себе си. Ще бъдете един ежедневен провокиращ психолог да сменяте старите си неуслужливи модели. Защото нашите мисловни програми какво са? Ние сме изтъкани от нагласи, вярвания, ценности, убеждения, разбирания за правилно и неправилно. И всичките тези неща, които изброихме като част от мисловните програми, те се разделят по контейнерите. Градивни, положителни, ресурсни мисловни програми, нагласи, вярвания, ценности и такива, които са негативни. Ако установите в това ваше първо експериментално изследване, че вие повече преобладавате в деструктивните, тревожни мисли и пълните този контейнер с критичност, неудовлетвореност, съмнения, обида, гняв, вина, вие трябва да си зададете една нова седмична програма. Осъзнато да накарате себе си да започнете да преливате от този негативен, деструктивен контейнер в ресурсния, градивен контейнер. Като започвате ежедневно, осъзнато да присъствате в това, какво ви харесва, какво сте свършили за деня, за какво сте благодарни на себе си или на някой друг, какво оценявате като добри възможности, кое ви радва от деня, какво удоволствие сте изпитали от днес, кое ви е накарало да се усмихнете, колкото и малко неща да сте свършили, да изпитате благодарност, че те са били част от днешният ви ден. Да насочите фокуса какво ново сте си заложили като мечта или като цел, което ви изпълва с любознателност, с радост. Какво цените във вашият партньор? Кое е било хубавото, което той е направил за вас? Какво в екипа ви кара да се чувствате хармонично, подкрепени? Виждате ли, ако останем достатъчно дълго да мислим по този начин и се потопим в този контейнер на ресурс,
Вие ще накарате вашият ум, вашите сетива, както казахме в предишния ни епизод, да работим за ежедневната ни медитация с петте сетива и да общуваме с тях, със света и с тези филтри. Вие ще започнете да усещате мисли, които да бъдат вече нови и продуктивни, да виждат градивното в реалността, да виждат тук и сега възможностите, да бъдете в настоящето, за да можете да бъдете един полезен наблюдател върху себе си и върху сферите от живота ви. Така вие ще се научите наистина да отваряте кое? Полето на доброжелателност, за което ще говорим в много наши срещи, докато стане част от вътрешното ни разбиране за това да го правим вече като един дори безсъзнателен навик, това поле на доброжелателност. Така че тези от вас, които са усетили и си направили своят анализ, че пребивават по-големия процент, 70-80% в деструктивният резервуар и контейнер на мислите, осъзнато една седмица започват да виждат градивните, положителни, смислени и важни за вас неща. Спрямо детето, спрямо партньора, спрямо работната среда и най-вече спрямо себе си. Не забравяйте себе си. Пирамидата на ценностите коя е? Давам с моите клиенти да направим такъв един експеримент, да видим какви са техните ценности по пирамидата, коя им е приоритет, как смятат, че трябва да се подредят и кои са важните неща. Обикновено те слагат на първо място детето някой, други слагат партньора, трети слагат родителите на първо място и след това нареждат всички останали, защото пирамидата на ценностите е децата, партньора, родителите, работата и аз самият в срещата с моята аз. Често се слага на първо място дете, партньор или родители, някой слагат работа, а срещата с моята аз и връзката с моята аз е доста по-надолу. А как е здравословно да погледнем? Като първо място слагаме аз. Аз и кой съм аз? Срещата с моята идентичност. Това са моите мисли, моите вярвания, нагласи, ценности, моето вътрешно чувство, какво избирам, къде се намирам, колко познавам себе си, кое ме кара да не се чувствам добре, как мога да го променя. Виждате ли колко много въпроси може да се зададем в срещата с нашата идентичност. Всичко започва от нас. Ако ние нямаме опознаване, уважение, лоялност, обич към себе си, ние не можем да влезем здравословно в останалите ценности и нужди за преживяване. След това са нашите, разбира се, знания и развитие на нашите възможности професионални и да реализираме придобитите знания. Да можем да се утвърдим като специалисти, да придобием уважение към себе си, към това, което правим, да поставим границата, ние да знаем колко можем да печелим, целите, да изпитваме удовлетвореност от себе си, от постиженията, да знаем, че винаги ще се развиваме и имаме нужда да се опознаваме и да се развиваме. След това влизат нашите партньори, защото когато сме опознали себе си, изпитали сме реализацията и удоволствието от себе си, сме готови да се отдадем на едно партньорство. В любовта и в срещата с предизвикателствата в романтичните ни отношения. След това вече идват и децата, защото на първо място се срещат мъжа и жената. След това ставаме ние родители. И тогава са и нашите приятели след това и нашите родители, които са ни отдали живот. Но вече в едно по-късно време, остарявайки, те имат нужда да ги мислим с добро и така да присъстваме в една радост в последните им дни. Така че разгледайки тези ценности и тази пирамида, вижте и вие кое сте слагали на първо място, къде сте били всъщност вие самите в срещата с вас, защото ще трябва да смените отправната точка. Затова сега ще приключим с тази първа важна, аналитична и разглеждаща практика с мисловните модели. Това беше от мен Маги Ангелова и рубриката Психолог от дома. Очаквайте ни с продължение!